Точно 7 в секционната избирателна комисия на 18-та секция в средно училище Иван Вазов е отворила стаята, пред която вече са чакали първите гласоподаватели. Опашките изпълват целия коридор и малко преди обед. Всички си бяха на мястото, колективно отворихме, всичко беше нормално. А за първи път ли сте председател на комисия? Не за първи път. Виждали ли сте до сега в толкова сравнително ранен час толкова много хора? Не. Учудващо е днеска. Просто има голяма активност. И хората си вървят така нормално. Не на приливи и на отливи, но постоянно има текучество. Кога дойде първия гласуващ? Мога да ви кажа, че точно 7 бяха тук вече и чакаха да отворим. Гласуването на един човек отнема средно 3-4 минути. Един може да се забави 5-6 минути вътре, нали, по-възрастните, по-неподвижните, а младите минават бързо. Някакви грешки или някакви въпроси, които ви питат повечето или нещо, което да не знаят хората? Не, просто за самото сгъване на едната и на другата бюлетина, там малко проблем създава, но нормално и нямаме такива големи нарушения. Секцията има възможност за машинно гласуване, но интересът към него е слаб. Ами, не знам, може би се плащат от самата машина. Няма нищо сложно. Върви обяснение, тук паралелно, нали, казваме. Отвън имаме брошури залепени и въпреки всичко... Да, няма. Може ли да кажете долу-горе колко процента са гласували до сега? Ами, минали са някъде около 140 човека, а имаме около 14. Значи това е едно 10%, може би. Хората чакаха търпеливо да пуснат гласа си, въпреки големите опашки. До сега виждали ли сте такива големи опашки в толкова ранен час? Не. С какво си го обяснявате? С желанието на хората да гласуват. А вие от кога сте, от кога чакате? Ами 5 минути. Сте на края на опашката, да? Да. А вие? А също ние сме заедно с съпруга ми. Сега гласували ли сте всеки на всички избори? Абсолютно на всички избори съм гласувала. И така же... Така сме възпитани, така мислим, че трябва да бъде. Това, че задължително гласуването не променя вашето? За нас изобщо не променя решението. Ние просто се гласуваме, защото трябва да се отразим все пак вота. И на глас и всичко. Кога решихте за кого да гласувате? Още като се появиха кандидатите. Всичките, нали, като излязоха на екран. Решихме, нали, всеки си има някакви политически ориентации и симпатии, надежди. Имаше ли значение кампанията за вас, за вашия избор? Не. Ние сме се определили отдавна. Какъв трябва да бъде българският президент? Не питам го кой, Какъвто го изберат, той няма да се промени. Повечето от хората, с които говорихме, споделиха, че задължително ще гласуват и за референдум.